Габи, къде е? Ако става въпрос за хороскопа, за теб опасност от болен на легло вкъщи. Няма такава опасност, аз съм здрав като бик. Не се знае. Здравейте! Здрасти, Томчо. Как сте? Къде е Габи? Елена? Някой да ме търси? Да. Кой? Клаудия Шифър. Елена, ако ме търси Клаудия, кажи, че ме няма. Габи е болна и няма да дойде днес. Габи е болна и няма да дойде днес. Ти как разбра? Тя ми се обади по телефона. Видя ли, че хороскопът е вярен? И сега какво ще правим? Назначавам те за медицинска сестра. Защо точно аз, а не Елена? Защото Елена ще е секретарка. Елена, би ли не направила да плана кафе с САЩ? Добре. Шефе, има телеграма за теб от Министерство на здравеопазването. Уважаеми доктор Томасян, имам неприятното задължение, но го е лично. Да. Ще го заколя. Ще го заколя. Като лимон ще го заколя. Още малко. В хладилника има грейпфрут. Помните ли, имаме един изключително тъп, загубен, наивен и невероятно скапан със студент. Той говори за мен. Не се подценявай. Не, аз говоря за оня, дето... Дето помислих, че е келнер. Какво му се е случило? Станал е шеф в Министерство на здравеопазването. Браво! Писмото е от него. Чета, тъй като нямате лежащо болни във вашето заведение, то не може да бъде наречено клиника, а поликлиника. Ще ви изпратим проверка до дни, за да установим имате ли лежащо болни. Ако нямате, ще ви затворим, докато не се пререгистрирате. Усмихнати всички в един измислен свят. Мечтаехме за рая, а вместо него ад. Бързаме, тичаме, падаме, смеем се, после се мръщим, а пък погледнем ли, пак сме си същите. Удавени вечно в думи и лица, Посрещаме съдбата, не гледаме назад. Вярваме силно в доброто, да бъдем до край денонощно винаги лекари. Винаги същите. клиника, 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 на третия етаж. Клиника, клиника, клиника. Раз, два, на третия етаж. Тома, Човек не може да остане насаме от тебе. трябва да ти кажа нещо много важно. И банята ли е най-специалното място, на което трябва да ми кажеш това важно нещо? Не е важно мястото, важен е проблема. Опа, добър ден, и ти ли? Сашо, каза ли ти вече? Не съм. Какво трябва да ми кажете? Аз ще изляза тогава. Не. Я остани малко тук. Саша, излез ти и ние ще останем с Елена, тя да ми каже. Сашо, чакай. Дали знаеш, че трябва да има някой болен в клиниката? Така ли? Нас ще ни затворят. Най-много да ни дадат по 5 години, какво толкова? Само че с тебе в една килия няма да бъда. Защо? Защото ти мириш и чорапите си. Тома, сериозно.
Имаме предложение. Да се разболем и тримата. Габи да боледува в клиниката. И да лежи на легло. Вие сериозно ли искате това от мен? Аз да й плащам, докато тя лежи. Така ли? Да. Не, тая няма да стане. Няма да стане. По-добре да се разболя аз. Айде! Нищо ти няма? Хемороиди? Начален стадий. Не се налага оперативно лечение. Аха. Да. Не! Не сядай, не бива да се сяда. Така? Значи няма да мога да ходя на работа. Не, напротив, ще може да ходите на работа, просто с по-ситни крачки. А диета? Никакъв алкохол, Не пия. никакви цигари Не пуша. и най-вече, И по жени не ходя. да, и по мъже не бива да се ходи. Да, и по мъже не ходя. Идеално. Докторе, Да. кажете ми истината. Да не би да имам... Глупости. Не е рак на дебелото черво. Значи... Няма да остана в клиниката. Разбира се, че не се налага да оставате в клиниката. Това е просто хемороиди. Какво? Ако трябва, ще остана. Ще ви изпратим проверка до дни, за да установим имате ли лежащо болни. Ако нямате, ще ви затворим, докато не се пререгистрирате. Вие не искате да остана в клиниката. Кой казал, че не искам да оставате в клиниката? Ма защо трябва да оставате в клиниката? Трябва да разговарям с колегите си. Не умне. Вие защо ме гледате така? А вие защо ме гледате така? Защото вие ме гледате така. Я се обърнете и ме гледате. Обръщам се. Защо ме гледате сега? Ами сега, що ме гледате? Защото вие ме гледате. Аз ви гледам, защото вие ме погледнахте. Върнете се нататък. Обръщам се нататък. Или ме гледате? Виждам да в отражението на прозореца. Затворете си очите или ме гледате. Затворя ги и не ви гледам. Така. При мен идва странен мъж, облечен в бяло, с корона на гърба. И ми казва: часът настъпи. Той не е тук. Момент. Какво ви казва? Точно това ми казва. Часът настъпи. Той е тук. А кой е той? Томас, аз съм. Ще кажа аз кой съм. Тръгвай, имаме проблем. Момент. Съблечете се. Малко ми е неудобно. Аз съм лекар. Даде обаче има едни лекари, дето събличат хубавите жени, викат колегите си да ги гледат. Никой, освен мен, няма да ви види. Добре. Ето. Саша? Да. Имаме проблем. Знаех си. Часът настъпи. Той е тук. Знаех си, обаче аз съм те подготвила. Сашо, хайде, бързо. Извинете. Доктор Томасян. Да. Може ли поне да седна? Не може. Ама ще припадна. Припадай. В куклята. Добре. Ти остани тук. На вратата. Тома, какво става? Каква е тази паника? Той пристигна. Не знам. Къде е? Поздравления! Приемаме ви в клиника на третия етаж. Цветя за болничната стая. Значи съм много зле. Не, нищо ми няма, но ние решихме да ви приемем. Кога? Веднага. Чаршафи от името на клиника на третия етаж. Заповядайте. Благодаря. Заповядайте. Благодаря. Тропнат съм, но не мога. Защо? Нямам пижама и чехли.
Вие за какво са тук? Заради вас? С колко време разполагате? 1 час. Ще ни стигне. Точно сега ли намери да дойдеш? Изчакайте малко там, после ще ви оправя вас. Това не са изследванията. И Габи, изследванията са му чудесни. Здрав е като бик. Как са изследванията, докторе? Чудесни изследвания. Мога ли да погледна? Разбира се. Казвате ми го вие само да ме успокоите. Какво пише тук? Тук пише чудесни изследвания. Доктор Томас, сестра, моля ви, служете си престилка, има вируси. Молете се. Какво правите? Докторе, моля ви, кажете на сестрата да ми донесе една подлога. Защо ви е подлога? Туалетната ни е тук на дървачка. О, да, но вие ми казахте да хода с бавни стъпки. О, и какво? И ако са толкова бавни... Моля ви се, имам страхова невроза преди 2 години открита. Габи. Санитара, кажете му да не минава така, прави течение, мога да настина. Да, разбирам ви. О, между другото, кога ще е готов обяда? Добре, 12 часа без 5 минути. След 5 минути, така ли? Благодаря ви. Нямам звънец, за да викам сестрата. Да, ще го уредим този въпрос. Благодаря ви. Сестрата няма ли я? Не. Сега съм сестрата. Какво искате? Вие по-скоро ми приличате на брат. Какво искам? Нищо не искам. Просто искам да проверя дали някой все пак се грижи за мен. Свободен сте. Мога да повярвам. Свободен съм. Моля ви, изнесете тая гадост тук, че да мога да понасям миризма на лимони. Подайте ми таблата. Не мога да вдигам тежко. Свободен сте. Благодаря. Да. Като се спее, сънувам кошмари. А като се събудите? Припомням си ги. И сега какво? Ами, попейте ми. Сигурен ли сте, че искате? Да го питаме. Ама, коя песен, че... Една много прескрибна. Мама ми я пееше на времето. Сестра, Да. може ли чаша вода? Ага. Да. Благодаря. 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 Сестра, Да. колко ви е часа, че боя е спряла? На! Какво става? Вече не издържим. Тук съм от половин час. Сестрата ли е? Да! Кажете й, че уредата ми е готова за изследване.
А вие накрая няма ли да излезете? Ще изляза най-накрая. Ама... Вие трябва да излезете, за да ви взема кръв. Състоянието ми е критично, може би ще е по-добре вие да влезете. Какво правите тук? Ами, аз там издържа. Какво става? Доктор Томасян, чух ви. Може би ще трябва да влезете. Критично е състоянието. Хубаво, аз ще влеза, ама знаеш ли, ако влеза, какво ще се случи? Моля? Не може да яде торти заради диабета. Че той няма диабет. Имал някакви първоначални симптоми и се страхувал да яде сладко, защото... Този е виновен. Този е виновен, защото той му даде да чете учебника по обща медицина. Не, да ме побърка от сутринта с някакви странни диагнози, които сам си поставя. Сашо, събуди се! Дай, бе, Бастун. Сашо! Какво си излегнал като някой факир на тези столове? Следващия път ще ти закова пирони, за да се чувстваш по-удобно. Пада! Кой пада? Какво пада? Кръвното ще падне след малко. Ох, много ми се спи. Цяла нощ не ми е дал 5 минути, за да дръмна. На мене ми писна, разбираш ли? Писна ми да му хода по акъла. И кога ще се върне Габи вече с тия негови изследвания? Аз не мога да разбера. Защо трябва да му се правят изследвания и на обяд? Айде де. Защото си е въобразил, че е болен от синузит, язва на 12-то пръсника, емфизем, бронхопневмония и бъбречна недостатъчност. То въобще има ли нещо, от което да не е болен? Има. Коклюш. Трибер. И вода в коляното. Не. Много ви моля. Да отиде някой друг. Аз не отивам. Ще се гръмна. Ти му даде учебника по обща медицина. Сега ти ще опраш него. Не съм му го дал аз. Той си падна от библиотеката. Този път май не лъже. Подул се. Че той се беше подут като поек още като дойде. Зъб. Зъб. Сега ще му го извадя. Тома, извади младини за мен. Заради теб? Да. Много зъби му махни. Всички зъби му махни. И езика му изтръгни. Айде, кажи сега, какво сте развикал? Загазихме. Какво нищо ти няма? Тук. Ще трябва да ходим на зъболекар. Слава Богу, само един от нас ще ходи. Познай кой. Ще трябва да ходим и двамата на зъболекар. Познайте защо. Имам някакви шумове на сърцето. Какви шумове? Никакви. Нещо постоянно прави туп-туп. Да, защото вие сте един симулант, изпратен тук в нашата клиника от един интриган. Извинявайте за грубия тон. За това, че ще се наложи да дойдете с мен на зъболекар, плюс линейка, 2 санитари, носилка по стълбите и така. Ти луд ли си? Моля? Не питам защо. Так защо? Има 3 причини. Първо, имам хемороиди, второ, може да ми стане лошо по стълбите и трето, ще ми е много по-удобно. Искате да попитате кога ще се върне доктор Томасян? Да. Няма да се върне скоро. Ближете си, Славоледа. Благодаря. Искате да попитате кога ще се върне доктор Филипов? Да. Доктор Филипов търся, от 1 час го чака. Гинеколога? Той ми е личен лекар. Седнете, ако обичате. Добър ден. Искам да говоря с някой от докторите. С доктор Радева. Имате тази възможност. Благодаря. Добър ден. Доктор Елена. Да. Доктор Елена Радева. Да, доктор Елена Радева. Доктор Елена Радева Шен. Да, доктор Елена Радева Шен. Какъв е проблема? Няма проблем. Искам да попитам. Имате ли
места за лежащо болни. Не, нямаме места за лежащо болни. Елена, 5 години следване не ме позна. Ей, Мазен, ти ли си, бе? Не те познах, много си отслабнал. Много знаеш, че мрази този прякор. Да, извинявай. Та, имате ли легла? Имаме един лежащо болен. Да. И къде е? Там. В момента е на зъболекар. Ага. Да. Как така лежащо болен пък на зъболекар? Виж какво. Ще трябва да затворим клиниката, докато я пререгистрирате като поликлиника. Ето ти визитната ми картичка. За теб можем да уредим нещо. Ето, това е доктор Томасян. Добър ден. Това е доктор Филипов. А това? Това е... Саша, какво става? Лек. Тома, Да. този, дето го видяхме на стълбището, не беше ли... Кой? Дето се разминахме на стълбището, не беше ли този, дето... Мазния! Голям гав. Ще ни затворят в клиниката. Ма вие не му ли казахте, че неговият човек е при нас? Кой е негов човек? Ти? Не си ли човек на... Аз Мазния! за първи път го виждам. Не те е изпратил той тук на проверка? За първи път го виждам и до сега ми говорихте на вие, а сега ми говорите на ти. Така, още ми прилуши, така... Спокойно, доктор Томасян. Чакай. Момент. Какво ще правим? Какво да правим? Какво? Ще го лекуваме? От какво? Той не е болен. Време е за обяд, днесен на течна храна заради зъба. Той е хипохондрик. Ще ни побърка. Много ви моля, след това искам да си взема един душ и да почина малко. Гледай сега какво ще се случи. Извинявайте. Да. Бихте ли станали за момент? Пак. Трудно става, имам хемороиди. Точно по тях смятам да ви ритна. Моля? Напуснете веднага клиниката. Как така? Брой до 3. Аз може би имам маршово изчупване на кръка? 1. Моля? 2. Сега ще кажа 3. Доктор, Айде, марш навън, хипохондрик. Марш, такова маршово щупване на таза ще получиш след малко, ако не изчезнат от клиниката. Ако обичате. Айде, тихо! Льо, изчезни! Ръцете долу от мен. Изчезни! Ръцете долу. Аз мога и сам. Тома, Нервно ми е де. Какво да направя? сега Габи ще донесе телефона и адреса. А ти отиваш и го връщаш обратно в клиниката. Що аз? Що ти го изгони? няма го. Знам, че го няма. Ами, Как така го няма? просто не сме го записали. Кои сме ние тези, дето трябва да го запишем, бе, Габи? Ние, вие, те, доктор Филипов, доктор. Наша работа ли е да записваме пациентите, които идват на преглед при нас? Ще те уволня. Отиваш, взимаш заповед за уволнение, взимаш си химикала и ми ги носиш да те разпише веднага заповедта. Тома! Обаче, току-що ми свърши химикал. Аз ще използвам моя. Тома, не си ли спомняш, че ти го прие? Ти не се обаждай. Ти го изгони. Ти що се обаждаш, бе? Габи, ти си уволнена. Стига! По-добре кажи как ще го намерим. Откъде знам как ще го намерим? Ще го намерим. Сети се. Утре
Той е незаболекар, ще му махат лекарството. Дано да си носи паспорт. Що? За да може да го запишем. Не мога да работя с повече. С такива колеги да не става. Добър вечер. Ето, това е клиниката им. Колегата е проверяващ от Министерството. Здравейте. Приятно. Този път ме познахте, нали? Познах ви, да. Колега, имате ли лежащо болни в клиниката? Как да ви кажа... Имаме. Кой пита? Колегата проверяващ от Министерството. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Имаме лежащо болни в клиниката. От кога? Повече от 2 седмици имаме. Да. Колега, нещо не подготвяте случая както трябва. Ами, чакайте да влезем да попитаме болни, а? Стая номер 1 е. Стая номер 1. Заповядайте. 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 Добър вечер. Пациентът, от кога лежите тук? Ето лъжат. Това е тяхната медицинска сестра и въобще не е болна. Неверно, болна съм. Да. Ето това е нейният картон. Има упорит световъртеж и упорито поръщане и отпадналост. Да, но тя е ваш служител. Да. О, да. Не е наш служител. Как така не е наш служител? И така, аз я уволних. Какво? Уволнение от 2 седмици уволнение. Добре, в такъв случай нещата се променят. Колеги, нека да обсъдим отвън положението. Да, да го обсъдим отвън. Не, няма ама. Нека да излезем, да напуснем стаята. Стискаме ви палци, успех ви желая. Колега, нищо чудно, освен тази стая, да се наложи да напуснете и онази стая в Министерството. Вие измисляте доноси. Колеги, съжалявам за безпокойствието. Радвам се, че се запознахме. Ние ясно се радвам. Ето документите. И аз се радвам. Довиждане. За мен беше удоволствие, доктор Горанов. Довиждане. Довиждане. Да? Това беше подло. Кое наричаш подло? Това, което направи. Това, което направих, аз спасих клиниката и вие казвате на това нещо подло? Тома, Какво? ти си един подлец. Така ли? Защо мислиш така? Не съм очаквал това от теб. Какво не си очаквал от мен, бе, Саше? Това, което направи. Какво направих? Еми, да ти кажа ли какво направи? Хайде, кажи какво направих. Уволни Габи. Това? Заповед за уволнение, празен бял лист. А сега някой нещо да ми каже? А?